Здравейте, приятели! Как сте? Добре ли сте? Днеска ще започнем с един малък урок. Как да се направим топчици с програмата Blender? Топчици, каквито поискаме. Сега ще направим цветни топчици. Стартираме от менюто програми графика. Програмата Blender, дали е тук? Да. Ето я. Ето това е програмата Blender. Системата, която използваме, е Ubuntu 16.04 LTS. Сега този куб ще го използвам като основа, т.е. ще го направя като запод. Е така. Това е купчето за под, но виждаме, че подът е доста дебел. SZ. Малко по-тъничък. След това взимаме сфера. Тоест, това ще го наименуваме под. Или на английски floor. Но аз ще си карам на български под. Кирилица. Под. А, не пише. Само момент да го оправя, че не ще да пише. А, преди пише. Чакай малко. Добре. На руски ще подкарам. Под. Не пише. Добре. Я да видим, ако го оставим така, какво ще стане. Untitled. И пак не пише. Добре. Остави го такова, каквото е. Сменяме го. Floor. Готово. Под или floor. Така. Взимам от менюто Add Mesh UV Sphere. UV Sphere е на английски. Добре. Окей. Това е сферата. Нека това да е тази сфера, която искам да бъде такава, каквато е. За целта ще изключим, ето, то си пише сфера. Добре. За целта взимам буквата Z, но така не е удобно. Числото 5 или единица и тогава числото 5. И тук, където е подът, аз ще скрия подът. Сега, взимаме една част от сферата, т.е. буквата А, е демаркирам всичките избрани обекти, ето по този начин. Ето, добре. За целта буквата Б, тя ще бъде избрана ето по този начин. Като натиснете режим редакция, махате с буквата А, избирате буквата Б и маркирате само тази долна област, която ви трябва. Така. Където и да въртите, вече цялата ви област има буквички. Тоест е покрита с това. Избирате вторият елемент, това е квадратчето. Кълбото е бяло, но можем да създадем ново кълбо, което ще направим какъвто цвят поискаме. Нека да бъде зелено. Само че по-тъмно зелено. И прилагаме. Отгоре по същия начин. Буквата А демаркирам, буквата Б подготовка за маркиране на даден обект. Ето. Готово. Прилагам и на горния случай такъв цвят.
Като натиснем F12, ще видим, че имаме кълбо. Тоест едно цяло кълбо. Зелено. Добре. Клавиш Escape. Трябва да изляза от тук. Само че на него ще създадем ново кълбо. И идваме ето тук и ми трябва ето този цвят. И тогава Assign. Така. Следователно демаркираме това. Идваме по средата на този цвят. Ето това е средата. Създавам нов цвят. Нека да бъде бял. И като натиснем бутон присвои цвета, трябва да видим нашата топка дали е такава, каквато искаме да видим. И ето имаме една бяла топчица. Бяло-зелена. Ето я. А тук можем да сложим едни тънки чертички върху тая топка. Тънки черти. Това означава само отгоре. Ето тук. Тая част да бъде пак зелена. Ето ново. Същия зелен цвят. Къде още? Ето тук. Пак нов цвят. Зелено. Добре, този цвят е тук, това ще го направим бяло. Е, този цвят е бял. Е, този цвят ще дойде да бъде зелен. Тоест бяла чертичка. Трябва още по-малко надолу. Добре, ей сега ще го дадем зелено. Добре, тогава това е пак зелено. Това да е бяло, не това зелено. Той това е бяло. Е така ще го направим. Така е по-лесно.
Добре, ето го цяло зелено. Защото бялото изчезна. Добре, ще създам същата топка. Тоест, аз ще изтрия тая старата топка. Защото не се получи както поисках. Гафове има навсякъде. Изтриваме сферата цялата. И добавяме нова сфера. Ето нова сфера, нека цялата да бъде бяла. Сега, за същата цел, клавиш Tab, буквата A демаркирам. Ето цифрата 5, добре. Значи трябва да маркирам отгоре и отдолу да стане зелен. Сега как ще стане, сега ще видим. Буквата Б, ето горна част, до тази. Буквата Б, долна част, тази. Еднакви са от двете страни. Натискам знак плюс. Ново зелено или както му казват ново 20. След това взимаме ето тук тази част, Shift-A, маркираме и тук по същия начин. Тук по средата не знам как да стане, нека да стои такова каквото е. Отново избирам ново зелено. Ето е топчицата, мисля, че се получи. Това, което исках да видя, да, и мога да я направя. Следващото да бъде вместо бяла, розова. Тя е потънала в гимиите. Така, клавиш Tab, буквата Z. Сега ще изберем материали. Подът, ето го, тук и той. Слагаме топчицата над пода. Готово. Тя е вече бяла. А сега мога да я направя същата топчица да бъде червена. Ето. Може и малко оранжево. Добре. Стои хубаво. Ето. Така, това е шарена топчица. Прилича като топка за ръгби, но не е ръгби. Така, клавиш Tab отново натискам. Искам да направя нещо подобно. Искам да избера този цвят. А, да. Ако изберем тия два цвята, ето тези двете, и трябва да направим един вид, аз не знам какво друго да намисля, освен да натисна така, и така. Нещо като един вид. Сега ще го видите какво.
Така. Взимаме това с четворката. Въртим, докато получим нещо интересно. Да се получи по този начин, който искам да видя. Мисля, че се получи идеално. 32, да. Ето го. Една прекрасна топчица. Получи се един вид като таксиметрова кола. Това е шарена топчица. Сега, като маркирам с шифта, ето тези трите. Тоест, това е топчета сфера. Не знам друг начин, може ли да се направи. И сега ще видим как може да стане. Значи, тук е този цвят. Сега ще му... Най-добре е да си запиша цветовете, които използвам. Това е хекс код. И за да ги запиша, защото искам да променя нещо. Първият цвет е червено-оранжев или само оранжев. Пишем хекс кода на цвета. Хекс кода му е E74. 600. Така. А на зеления цвят те са едно и също. Зеления му цвят хекс кода е 3 пъти B 89. Тоест не. 3 пъти B, това е 3B, 92, 18. Това е вторият цвят, който ползвам. Добре. След това ще му дадем един шейдър. Дано не се развали. Отиваме, избираме микс. Или Add Shader. Единият е стъкло. Тоест, това е бяло стъкло. А другият е дифузно стъкло. И те ще бъдат бели или зелени.
Всичките ще бъдат зелени. Пишем зеленото. Три пъти Б, 80, т.е. само три пъти Б, 92, 18. Ето го. Така, след това взимаме този материал, той си е същия. Само че и на него има един дифюз. Това означава, че той трябва да бъде Add Shader. Ето го. Първото му е стъклото. Ето го. Glass. Новия цвят на този е 74600. Така. Това е цялата сфера. И тя трябва да изглежда гладка. Ето. Натискаме F12. Ето го, обектът е готов. Гладък, хубав обект. И виждате, че обектът има вече стъкловиден вид. Ето това е обектът, който има стъкловиден вид. Но тук искам да видя нещо друго. Вместо ето такъв вид, нека да бъде 0.150. Зелените обекти са също по този начин. Нула, 150. Всичките до един. Те са си същите, да. Натискаме F12. Преминавам на лампата. Искам да видя какво ще стане с лампата. Тъй като тя е светлинен източник и тя променя и цвета, и светлината спрямо цвета.
Ето това е, топчетата е готова. Тук мога да сложа една равнина като допълнителен светлинен източник, а лампата да я намаля. Увеличаваме дъската, плоскостта RX 45 градуса. Или това е RY 45 градуса. Не, много е такова. RY минус 45 градуса става. Натиснем 0, това е лампата. Ето това е дъската. Избираме Emission Light 5. Лампата, намаляме светлината. На 1. Натискаме F12. Имаме дъската като светлина, т.е. плоскостта като светлина и лампата. И така ние имаме тази стъклена топка. Обаче аз искам да размена местата. Отивам на сферата. И материалите за сфера. Сменям местата. Ето така трябва да стане. Тук вместо те са два шейдера, добре. Ако добавим още най-различни работи,
Значи вместо стъкло трябва да бъде глос. Глоси. Като метал. Така, откачваме ето тези неща, в смисъл, откачвам ги. И връщам се обратно на редактора. Тези неща не ми трябват. Ето. Изтривам ги тези. И отивам при зелените по същия начин. Десен бутон, маркирам, клавиш, делит, изтривам. Този материал се получи добре. Ако избираме ето този материал, ще сменим и цвета. И ще стане стъклообразен. Те всички ти станаха такива. Интересно. Ето ги. Цялото стана топченце оранжевичко. Ето го, оранжево топче. Добре, можем да създадем. Това е повторение на този. Ме създавам нов материал. Ню. Микс шейдер. Едното е глоси. Ето го. Другото дефюз. Ето го. И то ще си стане обратно зелено. Тоест, това трябва да стане оранжево, а другите зелени.
първо, а тия вече всичките ще са си зелени. Б 92 18. Ето ги. Това не може. А да, това трябва да може да се мести. Я да видя. Да, може. Готово. И това цялото е станало зелено. Сега като махнем единия материал, ето една цяла зелена метална топка. Значи това е станало оранжево. Ето го. И като натиснете F12, имаме зелена топчица с оранжеви чертички. Виж, виж тези какви са. Да кажем, ето една хубава топчица.
това са всичките топчици. Добре. Сега ще създадем този цвят. Искам да го променя, да не е толкова тъмен. Ето го. Ето го ефектът. Получи се. Това, което исках, получи се. Имам си топчици, които са пластмасови, но изглеждат като керамични, стъклени. Ето това исках да видя. Получи се цвета, който искам да видя. И сега, тук мога вече да сменя цвета. Мога да сложа розов цвят. А този става светло-зелен. Още по-светло. И леко към жълто да клони. Да запишем новите цветове тогава. Значи, новия цвят, този го пишем 4.
82 FF18. Така. И другият, който е бледо, не е бледо розов, той е третия цвят, т.е. новите цветове са е 7, 3, 8, C, 8. Ето го. Направих хубава топчеца, като кремче. Не съм виждал зелен крем, но вероятно има такъв крем ябълка. Желе крем. И мога по всякакъв начин да ги направя. Сега. След като вече имаме тази топчица, избираме сферата, клавиш Tab и накланяме топчицата по какъвто е начин да искам. R, Y, минус 45 градуса. Ето така. Натискаме F12. Топчицата е леко наклонена. Така. По същия начин всички топчици могат ето така да останат. Сега взимам тази топчица от менюто Object Duplicate Object Shift плюс D. Така. Разделяме топчиците и получаваме две такива. Натискам буквата U, което значи раздели обектите на най-различни. В смисъл такъв, че да не се дублират цветовете. Избирам ето тези цветове, които съм направил. Но няма, аз ще направя нови. Създавам нови цветове, т.е. този материал ще бъде сменен с друг цвят. Оранжево-жълто, ето го, и синьо-лилаво. Малко към по-синьо да го дадем. Ето го. Тоест, на тези два цвята трябва да запиша новите цветове. Опа, мишката. Мишката падна. Момент да я дигна. Правим нови цветове на следващото. Нова топка, нов цвят. Записваме новия цвят. FFC 322. Това е новият цвят. За синьо лилавото записваме новият цвят по този начин. 2C
едно, четири, е, седем. Избирам долните цветове и маркирам ето този. Готово. Сега имаме две цветни топчици. Нека тази топчица да дойде R и Y 45 градуса. Още един път. Така, клавиш Enter. R Y 45 градуса. F12. Имаме две топчици. Така. Ето тези две топчици са с различни цветове. Имаме двойка съседни цветове. Или подобни. И после същите тези топчици можем да дублираме, но на този етап тези са достатъчни. Като топчици. Ето, вижте. Сега, как ще сменим, да кажем, още такива 4 бройки, но трябва да са малко по-малки от тези. Малко по-малки, няма такъв израз, казват. Числото 7. Shift D, клавиш Enter. Раздаличаваме тези. Намаляме ги правим по-малки. После натискаме буквата U. Тук казва Object and Data and Material plus Texture. Готово. Раздалечихме ги. Сега имаме 4 подобни сфери. Штракаме на сфера 002, т.е. тя е тази. И на сфера 001, не, сфера 003. Тук заменяме цвета следното. Оранжево. Имаме го този цвят. Значи оранжевият цвят го имам. Той е, неговото име е и подобни. Е 74 600. Ето го. Така. Къде натиснах? Чакай малко. Андо. Леко се преливат тия. И едно синьо. Ето такова. Ето това е синьото. Новия му цвят е значи на този съответстващия цвят 288 4 е 7.
Готово. Оправихме ги. Сега е този наред. Оранжево-синьо. То от други какви да направим. Жълто, синьо-лилаво, то го има. Да кажем, зелено, ето такова има. Зелено-червено или някакво друго. Това да е червено. Да, същото е. Червеният цвят е този. Е71-400. Е, те са малко близки. Ето ми. И жълтото да кажем, нека да е бяло. Няма такова бяло. Ето такова зелено. Малко нюанс на този. Ето ги малките точици. Тези малките топчици висят във въздуха. Взимаме другата малка топчица. Цифрата единица и местим да видим. Малките топчици. Те трябва да се виждат отпред, защото са малки топченца. А тези големичките малко по-назад. И малките топченца отпред и големичките топченца отзад. И виждаме, че имаме два нюанса на зеленото.
са топченцата, които исках да създам. Сега ще създадем крайен резултат. Штракаме върху равнината. Искам да сложа една дървена повърхност. Клавиш табулатор отгоре. Текстура. От тази точка, като дойда, избирам Image Texture. Open. Трябва ми папка Images или папка Изображения. Избираме до тук. Изображения. Scans. Тук нямам текстура, само да видя имам. Наскоро правих една снимка на една текстура. Няма я. Не съм я взел. Текстурата. А, ето я. Open Image. Assign. След това отивам на UV Editing. Open. Папка Scans. Тук и тази текстура трябва да е тук. Ето я, от един чин я намерих. Тоест снимах чин. Ето е плоскостта. Буквата U Unwrap. Няма такава. Сега да видим тук какво пише. Texture. Ето го. Ето я текстурата. Като натиснете всичко това и сте готови. Натискаме Default. F12. И вече имаме текстура. Всичко си е така, както трябва да бъде. Имаме текстура. Имаме топчици, за да може да се откоряват цветовете, които съм си избрал. Избрал съм си 6 двойки цветове, т.е. това зелено. Ето, това зелено и това зелено са нюанси. А другите вече се наричат съседни. Ето, това са ми топчиците. И сега мога да си изградя стените. Да. Изграждаме стените по следния начин. Стените. Цифрата 1 натискам. Стените е сега ще и видите какво мога да направя от тях. Значи това, което е floor, Shift плюс D, Enter. Floor 001 го няма. Ето. Добавих го. R Y 90 градуса. Да видим. Да видим. Да. Тя може да отиде ето там.
как да отиде стената, но трябва да вдигна самата лампа нагоре. Светилник. Ето го. После пишем wall. Wall едно. Добре. Shift плюс D още един път. После буквата U. Имаме wall 2. Wall 2. Enter клавиш. И тази стена RZ 180. Не. RZ 90 градуса. Стената е готова. Тук мога да смена изображението да бъде по-интересно. Нека така да бъде. Какво да бъде, и аз не знам. UV editing. Изображението как може да се смени. Image Pick Image ли, какво е това? Не знам. New Image Alt N. Няма такова. Аха. Значи избирам ново изображение. Open image. Ще стане много претрупано, а ще избера ето този орнамент. Не знам дали ще стане. Ето го. След това клавиша Tab, клавиша S. Така. Значи трябва да обърна картинката обратно. RZ 45 или пак 90. RZ 0 не става. RZ 90 градуса. Не. Ето го.
Готово. Клавиш Tab. Клавиш S. Нека да се прилича като една плочка. Като една тапет. Като една тапетка не става. Тапет. Е, това искам. Ето така. Edit Mode. Ето по този начин. И това същото. Значи тук натискам нещо друго. Натискам Default. Не това. Добре. Буквата U по същия начин. Да е разделно. И натискам ето това. Клавиш Tab. UV Editing. Клавиш S. Подобно това. Клавиш U. Аха, не трябваше. Добре, готово. Ctrl Z върнах. И като цяло я да видим какво изглежда. Как изглежда. Имаме топчици, имаме си шарчица. Една е същата да е. Нека да не е различна. Текстурата е долу. И си имаме това, което имаме. Имаме си шарка. Виждаме, че снимката е... има шум. Идваме ето тук на фотоапаратчето. Снимката къде да бъде изнесена и съхранена. Ето тук. Тя може да бъде като PNG, нека такава да бъде. Избираме Sampling, Light Paths, махаме Reflective Caustics. Това са отметки, тук бяха отметки. Като ги махнем, вече ги няма. Тук пишем Стотен. Ето ги. Избираме лампата. Ето я.
тази лампа. Нека лампата да бъде светла. Около две. И натискаме F12. И така трябва да изглежда тази топчица. Стаичката с топчици. Тъй като е по-бавничко, така сега ще го направим. Да изчакаме. Къде отиде това? Като завърших, получих тази кубова текстура, наложи се да я сменя, тъй като онази беше по-тъмна и придаваше по-тъмен вид на стаята, а тази текстура с тези тапети е по-красива. Така, това са моите любими топчици. Това е крайният резултат. Надявам се да ви хареса. Благодаря за вниманието, но преди всичко съхранявайте снимката като изображение. И надпишете изображението като топчици. Топчици, стая. Къде ще съхраним? В папка изображения. Така. Съхраняваме я като картинка. Съхраняваме и файлът. Съхрани като топчици, стая. Разширението на този файл е .blend, съкратено от Blender. Пишем топчици тире стая. Клавиш Enter. И вече имаме целият файл. Всичко сме съхранили. А когато искаме да редактираме изображение, какво можем да направим? Image, Edit Externally. Ето Image, Edit Externally. Тук Image Pad Not Found. Добре. Отиваме на папка изображения. Ето я. Отвори с GIMP. Ето я. Отваряме с GIMP. Тя е PNG. Отиваме на цветове криви. Леко просветляваме стаечката. Натискаме бутон добре и сме готови. А тук можем да си избираме цвят, т.е. не. Тие криви и ми трябват. Оставяме и такива каквито са. След това съхранявам новата снимка или Export As. Топчици, стая, тире единица, тире единица, защото е ново. PNG, експорт. Готово.
можем да я направим и като винтидж стаичка, т.е. на същото изображение мога да го дублирам. Duplicate layer, това го скривам, само да видя кое е копието. Кое е копието? Ето го копието. Копиране. Скривам оригиналния файл. Трябва ми същото. Значи отивам на криви. Нека да е така. Хоп. От стойността взимаме зелено, т.е. червено. Правим ето така. Ето вижте, малко червено. След това взимам green цвят. Ето вижте как се видо изменя. Стана зелено. След това и така нататък. Синьо, то става жълто. Ето го, винтидж. Ето, виждате ли, как се видоизменят цветовете. Натискам бутон добре. Това е кривата. И едно меко синьо-зелено ще направим. Натискам файл слой. Добре. Избирам синьо-зелено. Ето такова. Това е някакво синьо. Поставям цвета. Слой. Multiply, но прилича на нещо. Намаляме прозрачността. Виждаме, че е много светло. Ето такова искам да е. Difference. Това е все едно, че имате снимка от 60-те години. А друго нещо мога да направя. Едно бяло да сложим. Едно бяло, което е screen dark and only, не overlay, може леко ето такова. Може и да е тъмно черно. Е такова. За повече цвят ето това. Това прилича като червено. И ако сложим друг цвят. Цвят тъмен. И мисля, че се получи нещо хубаво. Това е от 50-те, 60-те години. Тези топчици се получиха добре, идеално. И ето можем да видим, че цялата ни стая е винтидж цвят. Тогава вече имаме две червени и цветовете придобиха съвсем друг оттенък. Ако сменим по-светло, да кажем ето розово, натиснем добре, тук става съвсем друг цвета.
ако върнем този цвят, който си бях избрал, е този. Той е същия. Имаме това, което видях. Ме. Имаме оригинална снимка и неоригинална. Да кажем, вместо това мога да сложа едно кафяво. Взимаме тук оранжевите цветове. Слагам кафяво, да видим как изглежда. Кафявото обаче затъмнява. Ето го, още по винтидж. Ако сложим вместо кафяво, синьо. Нека да е по-бяло. Нека да е такова синьо. Ето. Това е по-топло. Става. Това е, че имаме ето такова синьо. Ако сложим много по-светло, или да кажем такова бяло, тип бежево, F5. Ето го. Направим нов слой. Създаваме нов слой. Да кажем, искаме ето такова да бъде. Гледам, че е много светло. Избирам тъмно. То е същото. И малко го правим по-бледо. То дали е този цвят или не, то е същото. Ето така става по-мръсно, така е по-светло и така е стойността на света. Цвета, който исках да постигна. Съхраняваме снимката като файла на GIMP.xcf. И това е новата снимка. Отивам на новите файлове, да видя как стоят като оригинал. Оригиналната е ето тази. Като натиснем, ето това е тип винтидж. Стара снимка от 60-70 години.
това е оригиналната, а това е старата.